Здравейте, YouTube! Това е моя сървър, по-точно моя бъкет сървър. Това е Slender 895, кажи жадара на YouTube. Има още един играч, ама той в момента не е на Лидия. Аз съм head хостер, той е мултихостер. И така, това е един готин мап. И той, както видяхте, идва ето сега. Това не знам какво е, но прилича на някаква църква. Този мап го сложих преди няколко часа. Снимам видеоклип. И така, мисля, че не знам на къде построихме, но ще бъде малко лаги, мисля. И така. На мен пък много ми лаги. Не знам защо така. Не, тук не е къща да изпостроихме. Също така има и Ларп гора, която я направих преди няколко часа също. Тогава ще тъпа. Оф. Що не ми кажа, че си на спауна? Ето. Тук съм поставил няколко спаунера на различни. Ето я къща. Не е много готина, но я направихме. Има един плагин за Enchant. В момента съм в Invisible. Както виждате, всичко ми е на дедицираното ниво. И като кил на някакво животно му взимам главата. Ето, сега ще ви покажа. Да, той... не исках крава. На стоп. Дат лак. Искам да махна тези работи. Ето. Както виждате, взех главата на тази овча. Тук имаме един ендер чест, съм си колекционирал глави. Слендър има всичките глави. Аз имам на зомби, на чикен, на вилиджър, на пиг, на ендер драгън, на крипър, на шип, кол, бат, хорс. Това е моята глава. Не, това е на гаст, пиг. Не, това е зомби пигмен, уич, ендермен. И така, този, който влезне първи от вас, ще стане хостер. Така, ето кои нашия друг мултихостер. По-нататък се видя да направя... да, трябва да дам и IP адреса, но това ще стане след като кача видеото. И така. Това нашия втори мултихостер лефна, не знам защо, поради някаква причина. Лъчи се, моля да направиш един спаунер на Ender Dragon, че мен ме мържи много. Искам да им покажа колко ми е силен лъка. Ти, между другото, къде си? Добре, лъчи. Напред един спаунер, искам да им покажа колко ми е силен лъка. Но предполагам, че този Ender Dragon се убие Иван. Ето тук виждате тази бъркотия, която направихме. Очай, че ми лаги.
Ау, лаги ми на гъс. Да, аз не мога да го умерам. Да, ето успях. И тук трябва да ни е дал глава. Лучше се може да се руши с този спавнър, че на мен ужасно ми лаги. И това е за нашия видеоклип. Ще направим портали към не. Това баш зомби отиде в енда. Така. Това беше от мен и до скоро.